там от клавиатурата. Ай, ела. Ела ще играем. Айде да ги разцепим. Аре, лате. Аре, бате, давай. Аре, бе. Давай, че направо... Почваме ли? Да. Избираме отбор. Да. Убийци. Не. Абе, полицай, бе. На. Така. Полицай. Хайде. Това се го стакала. Ей, мама. Заклахме го. Да. То ли този звук? Само да загреем, да се наместим и да почваме да раздаваме шамари. Татко, то ли този звук, който издаде? Някой ме стреля, ама от тука ли, от тука ли? Татко, от А, два от пъти, тука. пате, от два пъти издадох този сум. Направо на заплаха. Сигурен съм, че тук има някой. Да. Сигурно Ела насам. Ела, бе! Ела, бе, бе! Мишок? Направи направо шпагат във въздуха. Да. Спагат. Ела, не бягай. Е. Абе ти, с то снайпер къде свукнал? Ало, стой малко е. И то си той. Да, бе. Стой ти малко е. Не. О, не. Това няма да. Мисля, че трябва... Да се огледаме. Оп. Трябва да сме тихи. То ще го пресрещнем. Вижда сега. Даже не усети, че сме тук. Тук ще се качи танието. Сигурен съм. Ето го тук. Аре бе, къде е то? Дай тук те да се скрием малко, да изчакаме. Тук сега ще ги разцепим. Не, татко, Те от тук иззад, от тук иззад, те от тази врата влизат, те оттам също, ето го, видя ли? Той не очаква, че ние може да сме тук. Тук идва някой сега, виж сега. Едно, две, три. О, бе! Глупаци. Да. Звупа. Виж сега. Закачвам се тук. Тако, къде нагоре по стълбец? То се е знаело къде сме. Тук ми е любимото място. От тук сега направо ще ги разцепим. Да. Даже мисля да взема тъпия снайпер. Топката. Не трябваше да вземам тъпия снайпер. Не трябва да се да взема себе. Татко, вземе се най-силното оръжие, а втори. Вече си изгубихме шанса да вземем друго оръжие. Трябва сега... Ох, хубаво, че го убихме. Но защо нямаме други оръжия? Оу, ами, защото бях взел друго оръжие. Кое да взема? Мощната пушка или... Най-мощното оръжие в тая. Най-мощното. Най-мощното? Да, бе, докато изберем оръжие на олиха. Да. Най-мощното. Абе, взимам спаската И утре. и ва разцепвам, разбирате ли? Това е най-силното оръжие на тази игра, нали? Да, това направо като го избримчеш главата и лошо му става. Виж го сега. Бримци! Ооо, Той е някой направо. нас застреля. Обаче той е бримци. Виж го сега, той сега ще излезе. Опа, захласи. Направо мармалат. И то направо легна да спи. О, не. Ама много сме добре.
Много добър резултат имаме. Ако бяхме започнали от самото начало да играем както трябва, защото набиха 7 пъти ние докато се настройваме камерата. Което е страшно много. Ние 7 пъти не умираме даже в един рунд. Направо застреляй. Направо като куче. Направо като куче в главата. Ето там. Ала, бала, чао, мао, бао. Направо качваме на колесника на Амун Рай. Да. Виж го, сега ще излезе и ще му разцепим тиквата. Да. Той сега чака аз да изляза. Оп! Да, и момче. И ти лягай да спиш. Приятни са неща. Опа! Видя ли каската ни? Да. Опа, това ме прирана. О май гад! Как падна? 100% тук има някакво. Ето го. Тихичко ще се приближи. Опа! Опа! Един стиквата. Обаче на нарани много жестоко. Взимай най-силното оръжие на... Давай. Ние сме. Взимай пастата и да... О, размъти ми се зрението. Не мога да ги видя. Така. Давай сега тихичко. Отивай там. Така. Така, лягай да спиш. Искам да вземеш... Искам всеки път да взема с най-силното оръжие тук в играта. Така, този го убихме. Този го убихме. Трима. О, този. Този. Мишеник. Татко, Мишеник. Да. сега То ще вземи... наубий сега. Татко, вземи най-силното оръжие. Взема малко тук. То сляга да спи. Ау. Не, не. Обаче сме с много добър резултат, което е добре. Татко, ако са не и другите не убийства, когато убиме и другите, набрал се за 500 милиона. Така. Двама ги очистихме. Да. Това знамето, знаеш кое е? Кое е знаме? На Португалия. Да. Ти си Португалия. Охо. Лягай да спиш. О, тук излезе някой на изненада. О, не трябваше да оставаме с това оръжие. Скапано е. Айде, сега отиваме. Ох, ожаднях. Татко, само на тази карта искам. На тази. Ай, последно играем на тая карта и се лягаме. Да. Айде. Да, браво бе. Абе, ти си много добър бе. О, да! Нашата карта. Да! Кое избирам? Полицаи и терористи? Полицаи. Полицай. Защото имат пушка, която е безшумна. Нали? Да. Ето виж, не се чува като другите, като стреля. Не гърми. Просто се чува супер тихо. Тя е тихия убиец. Тя е много тиха. Много е тиха и много ефективна. Много добра. Коя е тя? Е тази. М4А1. И та. А това ми е любимото място, като скривалище. И не убиха още първия рунд. Да. Паци. Така. Виж го сега просто. Убихме го. О, това ми е любимото скривалище. Да ме едно убият, докато стигнем до там. Давай. Сега то ще го очистим. Толкова много мърда. Много мърда! По дяволите. Така. Ох. Ох! Направо разтефаме отбой!
Бягай, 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 бягай. То са ли, бабе? Тук има някой, дай да го застреляме. Да се ходи. То се със снайпер. Не. Ето. Батко няма. Разцепена със снайпера и вземе най-шибаната бавна пушка, която съществува на тая планета. И сме на най-якото място, където мога да убивам много хора. И сега заради тази тъпа пушка не мога да ги убивам. Освен да пробваме с пистолета да видим какво ще направим. Трябва по 2 пъти да ги удряме в главата. Да. Ето. С снайпера нас свалиха. Да. Аз смятам да взема АВП. Защото АВП-то е много добро. Видя ли на един изстрел и го убиваш? Обаче много е трудно да се криеш с него. Защото много тежи. И не можеш да бягаш. Ето. Застреляхме го. Ето. Good. Така, бягай с АВП-то. Не, аз не искам да съм тук. Така, оп. Ама Ето го биха не, на... бе! Трябва да сме с пушката. Пак си сигурно. Не. Ти къде го цепиш, то къде са пука. Да. Ама, тук на много хубаво място напуснаха. Само да не убият. Ето, аз го убих. Давай да се крим. Да се крим. Браво! Успяхме! О, не! Охо. Тук сме преклещени в капан. Защо? Как се не приклещаме? Така, изчистихме ги и се скриваме. Добре. Обаче има някой тук. Усетиха на да знаеш. Ето го. Ето тук е, виж го. Виждаш ли го? Виждаш ли го? Какво писа тук? Името му. Как се Така. казва? Изчистихме го. Как се казва се? И този го изчистихме. И нас не изчистиха. Откъде навидяха, не знам. Не знам, бате! И тук е много добро място. Окей. Мисля да си останем тук. И да си ги... Направим на место. Май има някой да се струва. Да ги застреляме, за няма нищо. Така. Точно рани. Ау! Не! Аз се знаех, че ще ме убият. Аз? Не. АВП и разцепка. газ. Газ. Бягай, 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 бягай. На грешната посока. Ще ме убият, ще ме убият, ще ме убият. Не тука. О боже, къде беше? Папац. Един път е откъде? Папак. Оле, тате, това АТВ. Ами, идваме тук и почваме да ги стреляме с АВП-то. АТВ-то. Даже нямах шанс да го оцеля. Не! Ох, много ма дразнят тука. Да. Още докато са възродиш и почват да те стрелят. Малко да се починим тук. Така. Даже не на рани. Това оръжие е много добро, вземам го. Все едно ма знаят къде съм, бе. Да! Абе, пълни нещастници са тия, бе. Абе, казвам ти, олигофрени са. Папа.
Направо не ми издържат нервите. Абе, да. Тук има още някой. Тия се крият, тук се гонят. Ела, ела. Обаче, ама на касата. О, добре. Той е снайпер, само че... Ела, излез. Излез пак. О! Шибаняци. Ко правиш, бе? Така, то се умря. Ти дразниш ли се, защото аз вече много се дразня. Да. Аз вече направо нямам желание да играя на тази тъпа карта. Но това нали ти е любимата карта? Да, любима ми е, обаче този път много гаден късмет имаме. Много гаден късмет имаме, защото не учихме правилните места още в самото начало. И сега имаме шанс да се наваксаме. Да се. Така. Така и да живота ни да не стане на макси да ги изстреляме тогава. Ако искаш. Татко. М? Не! Татко! Прибери се! Татко, ако искаш скочи в водата, да не те влиза. О, много е бавно това оръжие. Много бързо се движат. Аз направя вече. Така, убихме го. 3 карти на смъртта. Не взимам с хубавото оръжие. Направо вече мозъка ми не изземва. Така. Очистихме го този кретин. Тост направо. Ама няма да стане, бате. Довиждане са те някой път. Бате, всичките някъде са се скрили с снайперите. И направо Дармадан. Дармадан. Не Дармадан не трябва. Дармалан. Дармалан. Сега и тук ще излезе някой. А не. Това няма вече. Взимам си тихото безшумно оръжие. Тръгваме да ги приключваме. Гледай ги, човек! Те все едно знаят къде си в момента. Няма шанс да са толкова добри. Хакери. Защото май пият хак. Ето. Те са хакери. Да. Хакват играта и... Бягаме на тук. Ето. Ти не може да тръгнеш да бягаш, той оня отзаре идва и те зачества. Ето, гледай ги. Това е нещо ненормално. Да. Не можете толкова да си бърз. Не може, няма как. Това е нещо невъзможно. Забавлявахме се. Пак не сме лоши. Имаме добри резултати. Браво! Браво е! Направи отцепаха.